Здравейте, казвам се Калин Бакайов от Занаят БГ. Купили сте си сач. Днес ще ви покажа как да го използвате. Сачовете, които имаме при нас, са два вида. Едните са бели, другите са кафеви. Разликата е в технологията. Едните се правят по класическа технология с скари, нареждат се и се пали огън под тях. Затова е този класически цвят кафяв. Тези другите белите се правят по по-нова технология, пекат се в пещи на ток и се пекат по-равномерно. И двата вида се поддържат по един и същ начин. Първоначално трябва да се намажат обилно с мазнина. Олио или мас. Трябва да го намажем обилно с олио от вътрешната страна. И съответно бордюра, целия сач отвътре го мажем с растителна мазнина в момента. Трябва да оставите малко да попие. След като попие, ако сметнете, че олиото е малко, трябва отново да го намажете, да добавите още олио. Това си е моя сач, който съм си го купил от по-рано. В него ще ви наготвя след малко моята рецепта. Сача може да го използвате в фурна, котлон, газов котлон, стъкло-керамичен котлон при определени условия и индукционен котлон при определени условия. Сега ще ви покажа как става на газов и обикновен котлон. Може да го сложите и на жаравата. Трябва да го поставим на слаб огън и постепенно да увеличаваме. В него може да готвим всичко. Зеленчуци, месо, само зеленчуци, кюфтета. В случая ще наготвим пилешко с зеленчуци. Първо слагаме морковите. И добавяме пилешкото месо към цялата хубава ароматна смес. Месото предварително сме го овкусили, но всеки може да си го овкуси според неговото желание на вкус. Сол, черен пипер, кимион или нещо друго. Продължаваме да разбъркваме. Хубаво е постоянно да се бърка, за да не загори месото. След като сте го използвали, наготвили в него, е хубаво да го забършите поне в началото само с хартия. Не е хубаво да се мие с вода, поне първите няколко пъти. Не се накисва, не се слага в миялна. Не е хубаво да го миете с ароматни препарати Веро или подобно нещо, защото влиза в порите на глината и аромата на Веро ще остане в сача. Може да използвате и капак при готвенето, ако искате да се задуши или да стане по-вкусно яденето. Вече сача е готов, сготвен. Време е да го свалим от котлона и да го сложим на стойката и да го изядем. Поднасяме го на скъпите ни гости, които ще дадат след малко. И накрая остава най-важното нещо. На здраве! Благодаря ви за гледането!